Здравейте, приятели! Чудили сте се някога колко е сложен света, в който живеем? Аз съм се чудил винаги. Осмелих се да направя пътуване в дълбините на историята и да посоча 20 открития на човечеството, които ни правят това, което сме. Пътешествието ни продължава с епизод 10 – двигателя с вътрешно горене. Изобретяването на двигателя с вътрешно горене е довело до революция в транспорта и много други области. Двигателят с вътрешно горене е вид топлинен двигател, при който горивото се възпламенява и изгаря вътре в самия двигател. Енергията на горящите газове при тяхното разширяване се преобразува в механична енергия и се използва за задвижване. Двигателите с вътрешно горене най-често се използват за задвижване на превозни средства. Това са автомобили, мотоциклети, кораби, локомотиви и самолети. Те са удобни за тази цел, тъй като имат високо съотношение на мощност към маса, а горивото им е обикновено различни нефтопродукти с много добра плътност на енергията. Най-ранни опити. През 1680 г. Хюйгенс проектира двигател, който е трябвало да работи с барут. Идеята му е да използва експлозията на барута, за да създаде движение. Той дори представя описание на своя проект в трактат, озаглавен "Нова движеща сила, произведена от барут и въздух". Въпреки че Хюйгенс никога не построява работещ прототип на своя барутен двигател, неговата концепция е важна, защото представлява един от най-ранните документирани опити за създаване на двигател с вътрешно горене. Неговата идея да използва експлозията за генериране на механична енергия е основополагаща за бъдещето на развитие на този тип двигатели. Нисефор Нипс. Въпреки че е по-известен като един от пионерите на фотографията, също има принос в ранната история на двигателите с вътрешно горене. Заедно с по-големия си брат Клод, той разработва пирелофлор, ранен вид двигател с вътрешно горене, работещ с прах от ликопод. Нипс патентова своя пирелофлор през 1807 година, като патентът е подписан лично от Наполеон. Интересното за този двигател е, че бил предназначен за движение на лодки по река Сена. Той използва контролираните експлозии на прах от ликопод в цилиндър, за да генерира движение. Братята Исак и Франсуа де Ривас са свързани с един от следващите ранни опити за създаване на двигател с вътрешно горене. През 1806 швейцарският инженер Франсуа Исек де Ривас, често споменаван самостоятелно като Исак де Ривас, създава двигател, който работи с вътрешно горене на смес от водород и кислород. Той патентова своето изобретение, което представлява стъпка напред от използването на барут, тъй като позволява по-контролирани експлозии. Де Ривас дори построява прототип на превозно средство, задвижвано от неговия двигател с водород, което го прави един от първите автомобили в историята, макар и доста примитивен. В обобщение, както Нисефор Нипс със своя пирелофлор, така и Франсуа Исак де Ривас със своя двигател с водород са важни фигури в ранното развитие на двигателите с вътрешно горене, демонстрирайки различни подходи към използването на експлозии за генериране на механична енергия. Тези ранни опити проправят пътя за по-късните успешни разработки през 19 век. Първите работещи двигатели. През 1860 г. белгийският инженер Етиен Леонуар създава и патентова първият търговски успешен двигател с вътрешно горене, работещ с газ. Неговият двигател е двутактов и без компресия. През 1876 германският инженер Николас Ото разработва четиритактовия двигател с вътрешно горене, известен като цикълът на Ото. Този двигател е много по-ефективен от двигателя на Леонар и става основа за повечето съвременни бензинови двигатели. Жан-Жосеф Етиен Ленуар е белгийски инженер, който играе ключова роля в областта на двигателя с вътрешно горене. Той е роден през 1822 и умира през 1900.
Ето основните моменти, свързани с неговия принос. Първият търговски успешен двигател с вътрешно горене 1860 година. Ленуар създава и патентова първият практически работещ двигател с вътрешно горене, който се захранва с газ, светителен газ. Неговият патент е издаден на 23 януари 1860. Двутактов двигател без компресия. Двигателят на Ленуар е двутактов и работи без предварително сгъстяване на горивната смес. Той представлява усъвършенстване на по-ранни опити, но все пак е сравнително неефективен. Двутактовият двигател е със значително по-опростена конструкция от 4 тактове, което го прави по-евтин за производство, по-лек, с по-малки габарити и по-малко движещи се части и с по-ниска експлоатационни разходи. Основната разлика в конструкцията между 4-тактовия и двутактовия двигател с картерно продухване е, че вторият няма газоразпределителен механизъм и мазителна система. При бензиновите двигатели се използва конструктивна схема с картерно продухване, където горивната смес постъпва в картера и при движението на буталото преминава над него по направлението на цилиндъра, т.е. по контура на цилиндъра. Това решение е просто и движението на газовата смес за смукване и спомпване от картера посредством коляно-мотовилковия механизъм се осъществява при не особено висока степен на сгъстяване. Никлаус Аугуст Ото е германски инженер и изобретател, роден през 1832 и починал през 1891. Той е изключително важна фигура в историята на двигатели с вътрешното горене, тъй като е създателят на първия практичен и ефективен 4-тактов двигател с вътрешно горене, известен като цикъл на Ото. Ето основни моменти от неговия принос. Ранни опити и двигател на Ленуар. Ото е повлиян от по-ранния двигател на Етиен Ленуар, но осъзнава неговите недостатъци, особено ниската ефективност. Разработването на 4-тактовия цикъл в сътрудничество с Еуген Ланген през 1876. Ото патентова своя 4-тактов двигател. Този цикъл включва 4 отделни хода на буталото. Смукване. Буталото се движи надолу, засмуквайки горивна смес, въздух и гориво в цилиндъра. Компресия. Буталото се движи нагоре, сгъстявайки горивната смес. Това повишава температурата и налягането, което води до по-ефективно горене. Работен ход. Запалителна свещ възпламенява сгъстената смес. Горенето създава високо налягане, което избутва буталото надолу, извършвайки механична работа. Изпускане. Буталото се движи нагоре, изпускайки изгорелите газове от цилиндъра. Значително по-висока ефективност. 4-тактовият двигател на Ото е много по-ефективен от двутактовия двигател на Ленуар, тъй като компресията на горивната смес води до по-пълно изгаряне и по-голяма мощност. Широко приложение. Двигателят на Ото бързо намира широко приложение в различни области, включително стационарни машини, селско стопанство и най-важното в ранните автомобили. Основа за съвременните бензинови двигатели. Цикълът на Ото остава основният принцип на работата на повечето съвременни бензинови двигатели, използвани в автомобили и други превозни средства. В заключение, Николас Ото е ключова фигура в историята на двигателите с вътрешно горене. Неговият 4-тактов двигател е революционно изобретение, което значително подобрява ефективността и надеждността на тези двигатели и полага основите на съвременната автомобилна индустрия и много други технологии. Карл Фридрих Бенц е германски инженер и предприемач, роден през 1844 и починал през 1929. Той е изключително важна фигура в историята, тъй като е широко признат за изобретателят на първия практичен автомобил, задвижен от двигател с вътрешно горене. Ето основните моменти от неговия принос. Ранни разработки и двигатели. Бенц работи усилено върху разработването на леки и ефективни двигатели с вътрешно горене.
Той основава собствена компания през 1871, където се фокусира върху създаването на такива двигатели. Първият автомобил 1885 година. Карл Бенц завърша своя първи автомобил, наречен Бенц Патент Моторваген. Той е триколесно превозно средство с лек едноцилиндров 4-тактов бензинов двигател, разположен отзад. Бенц получава патент за своето изобретение на 29 януари 1886, което често се счита за датата на раждане на автомобила. Иновации в автомобилния дизайн. Освен двигателя, Бенц разработва и внедрява множество иновации, които са ключови за практичността на автомобила, включително електрическото запалване, водното охлаждане на двигателя, диференциал, трансмисия с ремъчна предавка. Първото дълго пътуване с автомобил 1888. Съпругата на Карл Бенц, Берта Бенц, извършва първото дълго пътуване с автомобил през август 1888, без знанието на съпруга си. Тя изминава около 106 км от Манхайм до Форсхайм, доказвайки практичността и потенциала на автомобила за пътуване на дълги разстояния. Това пътуване има голям публичен ефект и спомага за популяризирането на изобретението на Бенц. Основаване на Бенц и Сие. През 1883 Карл Бенц основава компанията Бенц и Сие, която започва серийно производство на неговите автомобили. Компанията бързо се разраства и става един от водещите производители на автомобили в края на 19 и началото на 20 век. Сливане с Даймлер. През 1926 компанията на Карл Бенц се слива с Daimler Motorwagen Gesellschaft, компанията на Готлиб Даймер, друг пионер в автомобилната индустрия, за да създаде Daimler-Benz, която по-късно става известна като Mercedes-Benz. В заключение, Карл Бенц е пионер, чиято визия и инженерни умения довежда до създаването на първия практичен автомобил с двигател с вътрешно горене. Неговите иновации полагат основите на съвременната автомобилна индустрия и променят завинаги начина, по който хората пътуват и търгуват. Рудолф Кристиан Карл Дизел е германски инженер и изобретател, роден в Париж през 1858 година и починал мистериозно през 1913. Той е най-известен с изобретяването на дизеловия двигател, който носи неговото име. Ето основни моменти от неговия живот и изобретение. Концепция за ефективен двигател. Дизел е мотивиран от желанието да създаде двигател с по-висока термична ефективност от парните машини, които са доминиращия източник на енергия по негово време. Той работи върху идеята за двигател, който да използва високо сгъстяване на въздуха за възпламеняване на горивото, елиминирайки нуждата от електрическа искра. Патентоване и ранни прототипи. През 1892 Дизел получава патент за своя нов революционен топлинен двигател. Ранните му прототипи обаче са съпътствани от технически трудности и дори опасни експлозии. Първият работещ дизелов двигател. След години на усърдна работа и експерименти, през 1897 Дизел създава първия работещ прототип на своя двигател. Той демонстрира значително по-висока ефективност в сравнение с тогавашните парни двигатели. Принцип на работа на дизеловия двигател. Дизеловият двигател работи на принципа на компресионно запалване. Въздухът се сгъстява силно в цилиндъра, което води до повишаване на температурата му. След това горивото се впръсква под високо налягане в горещия въздух, където се самовъзпламенява. Последващото разширение на газовете задвижва буталото. Предимство на дизеловия двигател.
Дизеловите двигатели предлагат няколко ключови предимства. По-висока горивна ефективност. Те преобразуват по-голям процент от енергията на горивото в механична работа. Възможност за използване на по-евтини горива. Дизеловото гориво често е по-евтино от бензина. По-висок въртящ момент. Това ги прави подходящи за тежки приложения. Приложение. Дизеловите двигатели бързо намират приложения в различни области, включително транспорт, камиони, автобуси, кораби и локомотиви. Генериране на електроенергия, дизелови генератори и индустриални машини и оборудване. Мистериозната смърт на създателя. През 1913 на път за среща в Лондон, Рудолф Дизел мистериозно изчезва от борда на кораб. Обстоятелствата около неговата смърт остават неясни и пораждат различни теории, включително самоубийство, убийство и индустриални конкуренти или дори шпионаж. Въпреки трагичния край на живота си, Рудолф Дизел оставя след себе си изключително важно изобретение, което има огромно влияние върху развитието на технологиите и индустрията по целия свят. Дизеловият двигател продължава да бъде ключов източник на енергия и движеща сила в много сектори и днес. След изредените факти и историята на двигателите, нека се насочим към съвременните такива. Съвременните двигатели с вътрешно горение са претърпели значително развитие от първите си прототипи. Те са по-ефективни, по-мощни и генерират значително по-малко вредни емисии. Благодарение на напредналите технологии като многоточково впръсване на горивото, осигурява по-прецизно дозиране на горивото във всеки цилиндър, което води до пълно изгаряне и по-ниски емисии. Турбокомпресори и компресори увеличават количеството въздух, постъпващ в цилиндрите, което позволява по-голяма мощност от по-малък двигател и подобряване на ефективността. Променливо газоразпределение позволява оптимизиране на отварянето и затварянето на клапаните в зависимост от оборотите и натоварването на двигателя, което подобрява ефективността и динамиката. Каталитични конвектори намаляват вредните емисии като въглероден окис, въглеводороди и азотни окиси, превръщайки ги в по-безвредни вещества. Филтри за твърди частици при дизелови двигатели улавят и изгарят сажите, намалявайки емисиите на финни прахови частици. Хибридни технологии. Комбинирането на двигател с вътрешно горение с електрически мотор и батерия позволява значително намаляване на разхода на гориво и емисиите, особено при градско шофиране. Развитие на горивата. Изследват се и използват по-екологични горива, като биогорива, синтетични горива и водород, които могат да намалят въглеродния отпечатък на двигателите с вътрешно горене. Въпреки тези подобрения, двигателите с вътрешно горене остават основен източник на замърсяване на въздуха и емисии на парникови газове. Поради тази причина се наблюдава силен натиск за преминаване към алтернативни технологии за задвижване, като електрически превозни средства и водородни горивни клетки. Бъдещето на двигателите с вътрешно горене е обект на дебат. Някои производители и експерти смятат, че те ще продължат да играят важна роля, особено в тежкотоварния транспорт и авиацията, където електрификацията е по-трудна. Разработването на въглеродно-неутрални горива може да удължи живота на тези технологии. Други вярват, че електрическите превозни средства ще станат доминиращи в повечето сектори. Това беше клипът за днес. Дано историята на двигателя за вътрешно горене ви е харесала. Благодаря ви за вниманието и приятен ден!